Сега ви бокс, аз съм Дани 00 и днес ще играем първи епизод на оцеляване. Намираме се тук. Ето аз това всичко съм го построил. Да ви покажа. Тук е лава. Ето инвентар. Си построил градче. И съм сложил малко такова. Малко селени. Тук е, не знам, масичка. А тук е пак масичка. Нещо като къща. Е така, айде сега ние да си направим още една голяма къща. Айде да вървим. Като първо ще ми трябва дръвце. Имаме си кокошки. Ще си направя една голяма къща. Нали, за това съм направил клипче на оцеляване. Правя клипче в момента на оцеляване. Така. Ще ни трябва доста дърво, според мен, за голяма къща. Така, както и да е. И знаете, но кравите. Така. Така, за сега сме взели. Няма се да отдалечавам много от селото. Некъде близко ще е къщичката. Айде де. Така. Да го направим на дъски. Ще ни стигнат тези дъски, според мене. Събереме дъски. И така. Ами къщичката мини ще е ето тук. Така, тук ще поразрушиме. И да си започваме къщата. Тук ще го разруша. Ето. Да. Играта е готина. Много хора я играят. И мултиплеер. Ще има епизоди скоро. Да започваме нашето нещо, нашата къща. Стига де. И знаете, че правя малко така грешки, но ми лагала леко.
И... къщичка става. Е такава къща. Е, тук като направим врата, ще я сложим. Ще е 10 минути клипчето, най-добре. Както ви казах, лагва ми. Това ще е къщата за сега. Да направим... Ще ми трябва камък. Ще направим една работилница тук. Ето я. Една работна маса. Не така. Ако съм забравил как се правили някои неща. Така. Ето, направихме си една дървена кирка. Тя ще послужи за нещо. Ето тук. Ще вземем малко камък. Ще ни трябва доста. Вау. Нищо. Трябва ни малко така. Няма. Ще изпълняме сега 11 кама, който намерихме за неща. Така, тук е така две чеки. Зрители, това беше първи епизод на оцеляване. Чао, чао!